Така, приятели, пристъпваме към стрелбата с Ориона, обаче преди видеото реших да пробвам все пак как ще стреля тази стрела. Един изстрел пуснах по мишената, по правената, и стреля добре. Ще трябва да се доверите на думите ми, защото е прекалено мощна тази машина. На 30 метра стрелата се показа от другата страна на мишената, пропусна я фактически. Смачкахме перата и ми изхвърча насадката заедно с върха, не можах да ги намеря. Но за сметка на това си намерих другата рулетка. Та направо ще стреляме с там горе от 30 метра, както казах. Направо ще стреляме с по-тежките зелените стрели. А между другото, тук идва момента да ви поправя една моя грешка, да ви кажа. От предното видео на Сириуса също е било 30 метра разстоянието, просто баща ми беше направил там някакви възли или аз съм съсипал сезала, с който премерих между видеята разстоянието и се оказва, че не 23 метра, а също е било 30 метра. Просто съм направил един сезал, с който да си меря по-големите дистанции, защото с рулетката става грешно измерването, с по възлина по 10 метра и там най-вероятно, да не обвинявам баща ми, най-вероятно аз съм го съсипал и един възел се е появил където не трябва и съм объркал замерването и ги изкарах 7 метра по-малко. Сега се поправям, да знаете, че предното видео с Сириус е било на същата дистанция от 30 метра, на която ще стреляме и сега с 460 грейнови 20 инчовите задени стрели. Ще се опитам да стрелям по мишената в средата, понеже тя няма цели като купената, но искам да видя дали ще стиска с тези стрели да ги удържи. И ще се опитам да ги нареда отдолу нагоре, една под друга горе-долу. И ще видим резултата след малко. Стискайте палци. Сега ще отида и ще почнем стрелбата. Пак казвам, 460 грейнови стрели, дистанция 30 метра, мерени с оранжевата рулетка, която вече видяхте. И арбалета е Орион 2, който след малко ще донеса да видите и него, с сила на Open 205 либри и скоро заявена от производителя 400 фута в секунда.
Общо взето прецакахме две от стрелите, както виждате, и едното попадение не е много добре, но трябваше да видя все пак мишената дали ще удържи. Този път, понеже не съм сложил другата отзад, трябваше да я сложа и нея. Но този път, понеже не съм сложил другата отзад, стрелите направо си за малко им беше да си излетят напълно от мишената. Доста амортизирана, ще се наложи подсилване. Ето какво стана с тази. Върха изфърча и перата са дроп. Но това няма значение. Важното е всичко в името на експеримента да бъде интересно и да се види. Пак ви казвам, много е стреляно по тази мишена. Ползвал съм я с различни видове арбалети от 350 фута нагоре. И е доста амортизирана, а мога да ви кажа, че като нова съм стрелял по нея с няколко огнестрелни и не ги е пускала куршумите да излетят и се наложи тогава да я разгубя, за да ги махна. Да не ми поврежда стрелите. Фактически, когато е по-нова, държи, това ми е мисълта. Сега просто е по-амортизирана вече. То първия изстрел е малко по-в ляво, но общо взето са добре. Едното перо даже се е откачило. Е там средата и горе виждате точно над него е другото попадение. А това попадение идва малко в ляво от другите две. Може да се и от стрелата. Може аз да съм оклепал изстрел на стрелбата. С арбалета е приятна, мощен е, точен е, според мен е доста. И какво да ви кажа? Щом стрелата излиза от другата страна, дори при тази амортизирана мишена, това си е доста сила. И вероятно и тук, както се усъмних и за предния Сириуса, и тук може би малко са му занижили данните. Или просто защото са с тежки стрелите да излизат толкова много. Но все пак говорим за дистанция от 30 метра, дами и господа, не да кажеш 10-20. Това значи, че арбалета е достатъчно мощен и както отбелязах и за Сириуса, и този ще може да стреля на големи дистанции. Предполагам 100 метра няма да са проблем. И вече зависи от вашите очи дали оптиката ще ви стига. Най-вероятно да се наложи да си я апгрейднете с по-мощно и с по-голямо зрително поле или с по-голяма леща, за да виждате по-добре. В моя случай ще се наложи. Вече съм ви казал, че очите не ме слушат много добре от известно време, но като цяло оптиката си е напълно достатъчна да се стреля на по-сериозни дистанции, ако нямате проблеми с очите, естествено. Но пък винаги е по-добре да се сложи по-яка оптика. Това е неоспорим факт. Ами това ще бъде за сега, приятели, понеже, както ви казах, прецаках малката стрела. Ще се наложи да се доверите на думите ми, че стреля точно. Ето го попадението тук, точно където се и целех. Е тая дупка. Това от нея и след това изфърча върха и се смачкаха перата и просто няма смисъл. Няма как да стреляме с нея. Надявам се отново да ви е било полезно и интересно. Ако са ви интересни такива видеа с такова съдържание, абонирайте се, коментирайте, давайте обратна връзка, за да стават по-добри видеата и така. На мен им беше изключително приятно днес да ви покажа този арбалет. А вие, приятели, бъдете здрави и се пазете.